Средиземноморието – люлката на човешката цивилизация. На изток – клиновидното писмо на Шумер. На юг – пирамидите на Египет. На север – златото на най-древната човешка култура, позната до днес. За уникалността на народа, населявал европейския югоизток в хилядолетията преди Христа, говорят научните факти. Най-безспорният от които е Варненското златно съкровище, създадено през 5-то хилядолетие преди Христа, много преди народите на Месопотамия и Египет да започнат да обработват злато. Първите европейци, живели тук, са ни оставили като наследство най-големия и богат некропол на континента. Върху 10 000 квадратни метра археолозите намират 300 гроба, в които е било положено над 6 кг 23 каратово злато. 20 години преди откриването на Варненското съкровище и само на 200 км западно, в село Хотница, учените вече бяха открили обработено злато. От селище, датирано към 6-то хилядолетие преди Христа, напълно неочаквано за тази епоха, археолозите изравят купчинка златни предмети с общо тегло 350 грама. Предполага се, че това са окултни предмети, използвани за амулети или за връзка на жреца с древните божества. Ценната находка се съхранява в археологическия музей на Велико Търново. Врачанският археологически музей съхранява третото доказателство за високото културно равнище на най-древните европейци – глинена плочка с писмени знаци от село Градешница. Датирана от средата на 4-то хилядолетие преди Христа, тя е еднаква по време с клинописа от глинените плочки на Месопотамия. Подобна плочка е открита и в земите на днешния град Кърджали. Тя е изложена в местния археологически музей. Безспорен факт за напредналата култура на Балканите е и глиненият печат от Караново. Със столетия по-стар от подобните печати, открити на остров Крит, той е в някаква степен техен първообраз. Могилата край Караново, в която е открит печатът, е обитавана хиляди години, като тук са живели над 240 поколения. Карановата могила е описана във всички учебници по археология в света. Показаните археологически находки доказват ясно, че народът, населявал в древността Балканите, е играел водеща роля не само за териториите на Европа, но и за света. За съжаление, съвременното човечество не знае почти нищо за най-древната култура на европейския континент. Още от античността, ориентир в човешката история е Египет. Основното в случая е, че Египет се превръща в онова място за античната историография, което дава цялото учение за безсмъртието, ролята на владетеля, а също така и първата вяра в боговете, техните ритуали и мистериални практики. Непълното знание на античните историографи и пристрастията на съвременните учени кара и нас да погледнем към Египет в този разказ. Днес не разполагаме с преки доказателства за най-древните контакти на Египет с народа, населявал Балканите. Първите безспорни свидетелства за обмен на хора и идеи между двата срещуположни бряга на Средиземно море са от края на 2-то хилядолетие преди Христа. Тогава настъпват сериозни климатични промени, които водят до миграции на големи групи население от Балканите из цялото източно Средиземноморие. През 12 век преди Христа, дори Рамзес III влиза в остър конфликт с така наречените морски народи.
Сред тях, съдейки по изворите от онова време, са Паласата, Чекеро и Дануна. Според античната традиция, именно пелазгите са най-старото население на Балканите преди заселването на гръцките племена. Може да се каже, че коалицията от морски народи, които нападат Рамзес III, като пелазгите и чекерите, са част от това, което българската историческа наука нарича трако-пелазгийска етнокултурна общност. Тези племена са изобразени по стените на египетските храмове с техните облекла, прически, оръжие, с техните семейства, съдове, колесници и така нататък. Също така подобни племена са, например, племето Дануна, които са данайците у Омир. Всъщност, в писмен вид, траките са споменати за пръв път именно от Омир, в епоса му Илиада. Заедно с тях е и царят им Резус, синът Еонеев. Сам аз му зърнах конете, грамадни и много красиви. Те са по-бели от сняг и препускат подобно на вятър. В злато и светло сребро му блести колесницата нова. Има и златни, огромни доспехи за чудо и приказ. Не подобава на смъртни да носят такива доспехи, а съвършенно подхождат те на боговете безсмъртни. Омир не само споменава траките, но и не крие своето възхищение от техните коне, колесници и оръжия в битката им за Троя. На юг от Дарданелите и на 30 км от Чанаккале се намира обширна наносна равнина и самият хълм Хисарлък, където се е състояла Великата Троянска война. Тук, на това място, се е водила 10-годишната битка между ахеи и трояни. Тук героят Ахил спечелил своята слава, а Хектор загубил живота си. Това място се превърнало и в първата голяма историческа военна сцена, на която се представили тракийските племена. Поред някои учени, сред тях съм и аз, траките са най-старото население, което се е появило на Балканския полуостров и българските земи. През хилядолетия след тяхната поява тук са се появявали други населения, други племена и народи, предимно от север и североизток. Тракийските династии владеели огромни територии,